Ако имаш бизнес с физическа локация, имаш златна възможност. Всеки, който влезе при теб, може да стане твой последовател в социалните мрежи. С нашата табелка това става за 2 секунди. Ето 3 причини защо ти трябва. Първо, изграждаш доверие. Когато хората виждат, че имаш много последователи, изглеждаш по-сериозен в техните очи. Второ, социалните ти мрежи се развиват без бюджет за реклама. Всеки клиент, който минава през вратата ти, може да ти стане последовател без да харчиш и стотинка. След само 6 месеца може да имаш повече от 5000 последователя. Дизайнът е оптимизиран така, че да привлича внимание и с призив за действие. Така е, за да може клиентите сами да посягат. Не се налага да питаш или подканяш. Табелката предизвиква любопитство и клиентите сами сканират и докосват. Ето и как работи. Поставяш на видно място, клиентът доближава телефона или сканира QR кода и веднага попада на страницата с твоите социални мрежи. Без търсене, без объркване, само с едно докосване. А най-добрата част – табелката идва напълно програмирана специално за теб. Готова за ползване в момента, в който я извадиш от кутията. Поръчай още днес от NFC Global и направи всяко посещение нова възможност.